Намирам се в село Марково, за да осъществя мечтата на някои от вас, които винаги са искали да имат такава къща с такава гледка. Освен красиви на картинки, с модерна визия и иновативна архитектура, нашите къщи са изключително функционални, като са снабдени с двоен гараж, огромна всекидневна, 3 огромни спални, 3 бани с тоалетни, техническо помещение, перално помещение, тераса и веранда и какво ли още не. Високите тавани от 2,90 и френските прозорци предоставят допълнително усещане за простор и естествена светлина в помещенията. Първият етап на новия ни проект започна с изграждането на 4 самостоятелни къщи с застроена площ от 265 квадрата до 267. Разположени са в самостоятелни опита с площ от 505 до 560 квадрата. Погрижили сме се да има трифазен ток за допълнителното поставяне на соларни панели и изграждането на зарядна станция за електромобил. Всяка една къща ще бъде снабдена с собствена биологична пречиствателна система за отходните води, а по желание на клиента може да бъде поставен колектор и пречиствател за дъждовната вода. Може би ще си кажете, че след такава страхотна презентация по-добре да не питате за цената на къщите. Но нека само да ви кажа, че цената на квадрат, на която продаваме нашите къщи, е драстично по-ниска, отколкото панелката за ремонт в този блок зад мен. Така че за повече информация свържете се с мен или вижте нашия сайт.